Знаете ли как се прави госпа от камъчета? А яли ли сте такава? Не. Днес няма да си говорим за приказката от Ран Василек, а ще ви прочета един стих от Библията. Притчи 20:17. Хляб, спечелен с лъжа, е сладък за човека, но после устата му ще се напълнят с камъчета. Когато бях малка и помагах на баба в готвенето, тя ми даваше да чистя жито, боб, леща, ориз от боклучета и камъчета, разбира се. Оризът беше най-предизвикателен, защото счупено зрънце много прилича на малко бяло камъче. И така, след това, когато ядях мляко с ориз и усетах нещо твърдо, беше много неприятно. Внимавах за всяка следваща хапка след това. Не знам дали на вас ви се е случвало да имате камъче в устата. Представете си не едно, а пълна уста с камъчета. Усещате ли твърдостта, когато се опитате да ги сдъвчете? А болката? Никак не е приятно. Така ли са представени лъжите в нашия свят? Или се набляга на първата част от стиха? Хляб, спечелен с лъжа, е сладък за човека. Огледайте се около вас. Филмите. Колко пъти сюжетната линия е изпъстрена с лъжи? Колко пъти някой под прожектора печели с измама? И някакси всяка следваща хапка е тази, която носи сладост. И никога не идват камъчетата. А може би понякога ви се случва и на вас да рационализирате лъжа, която вие сте изрекли. Откъде идва сладостта при лъжата? Може би от чувството, че вие сте по-умни, вие сте по-досетливи, по-хитри, справили сте се по-добре, или може би от адреналина, измъкнали сте се от неблагоприятната и неудобна ситуация. А кога идват камъчетата? Може би когато вече някой излъже нас. Понякога този някой сме ние. Излъгали сме себе си. Повярвали сме в нашия собствен полуфабрикат. И оставени сами със себе си, не можем да се познаем в огледалото. Има ли изход в този затвор? Има. И изходът е отново записан в Библията. Йоан, 8 глава, там Исус казва: истината ще ви направи свободни. И така, предизвиквам ви, следващият път, когато останете сами с себе си и чуете гласеца на съвестта, тогава прочетете Йоан 8 глава и вижте какво Исус иска да ви каже там. Нека и вас истината да ви направи свободни. А ако тогава намерите нещо, което искате да ни споделите, ние винаги се радваме да чуем и да прочетем за вашия отклик.